Здравейте на всички, аз съм Дан Про и днес ще играя Take It. Нека да започваме. Така. Добре. Малко ще посече, но... така вече е по-добре. В принцип, когато играя не лапи толкова, нещо съм... Добре, после ще го убия. Да, пак на този сервер не е моя, а на един мой приятел. Така. Time to mine! Долу в описание ще намерите линк за download на Technic лаунчера. Ето този лаунчер, с който аз влизам в Take It. Добре, така. Добре, няма още в сервера. Ако някой дойде, ще гледам да не стоя много близко до спавна. Сега трябва... Този сервер, зомбитата могат да го навишат с 1000 блока. Не трябва да са зомби или танче. Това е един плагин. Хоп, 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 хоп. Така. Значи, меч трябва да продам. Трябва да се заобградя. Така, хоп. Така, хоп. Добре, тук трябва да поставя тия дъждищата. Добре. Към. И печка.
Така. Сега се вземем долу. Добре, сега ще спръкнем пауза и ще се видим след като купим. Така, отново съм тук. И в момента тук що се прибрах от мината. Събрах доста тин, доста 4 силвър, много копър, много сафир. Направих една кирка, която е разчупване. И още съм заместил в момента пекарана. Мисля да направя още печки. И така трябва да ето така малко крави тук побих за храна, защото съм с зомбита и сериозно ли? Така, хоп. Тук сега ще ги наслагам. И тук ще бъдат и генераторите. Сега още нямам. Той казваше един генератор. Значи, Refined Iron. Да, също сега мога да го направя. Няма къде да прибирам тази енергия, защото още няма да спра. Ще пъка този тин. Ще взема тук алкохол. Така, ще напъка малко копър. Тук. А пък е тук ще сложа този iron да стане на Refined Iron. Този iron ще го запазя. Значи, колко Refined Iron? 3 Refined Iron. Така. Така фурна. Така. Така. Iron Furnace. Значи, Refined Iron батерия. Добре, окей. Ти нещо изведнъж гръмна. Аз крафтвам неща и тук и нещо вече гръмна. Аз трябва да се отнесна в този слой ограда. Нищо не е станало. Този крипър как изведнъж гръмна. Бранче, този купър е готов. Този купър също. Refined Iron. Сега този чин е готов. Добре, така. Сега една ребатерия. Redstone, чин, купър кабел.
Така, ето. И Energy Full. Добре, така. Сега трябва да купам айрон, нали? Така. Ще си видим след като намерим малко. Ето. Така, съм тук. Да, и... току-що си направих още една електрика. И в момента преди малко събрах 2 блокчета редстоун, колкото да може да се направи това, което не трябва, но не трябва ръбър. После нещо нямам. Няма най-после да стане ден. То шибан скелет няма най-после да се махне. Добре. Значи ръбър трамер. Ръбър. Някой не знае случайно къде да намери ръбър. Ръбър? Ми някой. Добре. Така. Значи, тък му намерих дървета, донесох за стратегии и трябваше, разбира се, да рестартират сървъра, когато слязох, те бяха пратени. Сега там трябва да има... Ето, така, супер. Има стики есенс. Той да не гума. Ето тук има. Добре. И... Вау. Мен помолих приятеля да изключи зомбите, защото вече ми омръзна някой тук около мене да гърми. Сега тая храна... Добре, така. Сега ще трябва да направя моята кос, 3 тапчи. И сега трябва да разтикесвам се. И ръбър. Това е тук. Стики. Ейко се. Achievements, Minecraft, Industrial Craft, значи Industrial Craft. И ето го. Стики статия. Бягам. Се не тази. Така. Копър кабъл. Това е сам копър кабъл. Но трябва да урим солнце. Ето да си върши отказ, че се взел материали за къща на другото. Така тук предишно малко. Така ще... Да, нямам стигнат за нищо. Дори не също съм стигнат за 4 кабела. Видам. Така. Добре, след малко ще трябва да свършам епизода, защото по-време стана това. Добре. Това е за този епизод. Благодаря, че гледахте. Аз бях Дан Про и чао!